Над 600 трактора и тежки селскостопански машини вече са на входа на София. До къде ще стигне недоволството на фермерите, предаваме на живо. Към момента има около 400 трактора. Продължаваме да протестираме, докато не стигнем до разбирателство. А от парламента посъветваха премиера и земеделския министър да преговарят с протестиращите фермери. София е свикнала. Тя с месеци стоеше затворена в мост. Не е толкова страшно, просто сегашните ни некоалиционни партньори не са свикнали с това. Протест и на миньорите под прозорците на властта. Какво е бъдещето на въгледобива у нас? Полицаят, ранил фатално бягащ крадец в столицата, е предупредил поне 4 пъти преди да стреля. Гилзите, където са намерени, на 100 метра от тях са намерени първите капки кръв. И още в Мексико изследваха двете тела, за които се подозира, че може би са на извънземни същества. Време е за новините в 12. Здравейте, аз съм Методи Владимиров. Водещата тема, над 600 трактора и тежки селскостопански машини се събраха на входа на София при Долни Богров. Браншът обяви, че има разрешение да разположи 80 от машините си утре пред сградата на правителството. Фермерите продължават да настояват забраната за внос на украинско зърно да остане в сила, но очакват и нови разговори с властта. В същото време работници от въгледобива се събраха на протест под прозорците на властта с искане за яснота в бъдещето на Маришкия басейн и тецовете в региона. Репортерите на Нова сега на живо по водещата ни тема започваме с Запрян Запрянов и недоволството на зърнопроизводителите. Запряне към теб. Добър ден! Точно така, протестът на земеделците на практика се пренесе пред един от входовете на столицата. Ние се намираме на Ботевградско шосе. Това зад мен е своеобразният сборен пункт, на който рано тази сутрин пристигна тежка техника и земеделци от цялата страна. Не за всички обаче пътуването премина без проблеми заради щателните проверки на тракторите. Иначе основните искания на протестиращите остават да се забрани внос на зърно от Украина, както и да бъдат изплатени компенсациите на земеделците заради техните повишени разходи вследствие от войната в Украина. Поставиха и срока за това до края на настоящия месец. Какво следва от тук нататък? Очаква се малко по-късно този следобед протестиращите да се насочат към Министерския съвет, но без тежката техника разрешението от Столична община е утре 80 трактора да пламят в посока жълтите павета. През цялата нощ тежка техника пътуваше към входовете на София. И рано сутринта стотици трактори се събраха край Ботевградско шосе. Но не за всички пътуването мина без проблеми. Имаше ли някакви проблеми с... Ами имаше. Имаше. Стояхме доста време. Защо? Не, разрешително ли? Какво е? И стояхме близо 5-6 часа. За разлика от Данчо, Богдан пристигнал бързо, тъй като живее в Елин Палин. Той е зърнопроизводител от над 30 години. Проблемът е, че пазара ни е много свит на зърното. Ограничават ни във всичко. Горивата, скъпи торове, препарати. Лошото е, че нашата продукция седи в складовете, внасяме отвънка в кавички по-ефтина. Зърнопроизводителите получиха подкрепа и от други отрасли в бранша. И ако днес на този ден разделен не обърнем политиките в посока на секторите, които са изключително застрашени от изчезване, български плодове и зеленчуци няма да има в нашата държава. Няма да има производство. Основното искане остава забраната на внос от Украина. Ще бъде ли подновен диалогът с държавата, обаче не стана ясно. Ако някой иска да се извини за думите си на сектора, просто може да го направи това, че това, което направи министър-председателя, не беше точно извинение към хората, които се почувстваха засегнати. Надявам се в даден момент да наистина да успеем хората да почувстват облекчение от тези думи, които бяха казани, защото не отива нито на министър-председател, нито на академик да говори по този начин.
По-късно днес протестиращите ще се преместят пред Министерския съвет. Тежката техника обаче ще стъпи на жълтите павета утре. Относно машините, разрешението, което получихме от Софийска община е утре сутринта между 5 и 7 часа, докато няма трафик, да придвижим определена бройка машини до 80. Утре за целия ден ще бъдем пред Министерския съвет. От земеделския сектор възнамеряват протестите да продължат до изпълнението на всички поставени искания. Още вчера премиерът Николай Денков отправи покана към зърнопроизводителите да седнат на масата за преговори, но дали диалогът ще бъде възобновен, все още не е ясно. Припомням, че забраната за украинско зърно, за внос на украинско зърно, влезе в началото на месец май, време в което според правителството бюджетът е пропуснал да събере 146 милиона от ДДС. И така, утре част от тежката техника се мести пред Министерския съвет. Информация на Запрян Запрянов. Благодаря ти. И още един протест. Миньори и енергетици от цялата страна се събраха под прозорците на властта. Настояват за ясно и енергийно бъдеще на България. Демонстрацията, която е организирана от КНСБ и КТ Подкрепа, проследи Юлия Наева. Юлия. Здравейте! Всеки момент очакваме протестното шествие на работниците да тръгне от тук, храм паметника Свети Александър Невски. Демонстрантите ще блокират ключови кръстовища и булеварди в София, за да стигнат до триъгълника на властта. Настояват за конкретни решения за запазване на енергийната обезпеченост. От КНСБ припомнят, че в началото на годината Народното събрание прие решение, което беше важно за съхранението на българската енергетика, именно предоговаряне на плана за възстановяване и устойчивост и отпадане на изискването за намаление на емисиите парникови газове с 40%. Обещаното от депутатите тогава обаче по думите им не е изпълнено. Затова отново днес ги виждаме тук, но чуйте повече от самите тях. За това, че трябва да се запазим работните места. Искат за това да въглищите централи. Затворите въглищите централи, оставим без работа. Нещо, което в малкия град е проблемно за нас лично. Ами явно ни подлъгаха и продължават по същия начин, но и ние няма да оставим така нещата. Ще стоиме до край. Вижте, ние имаме своите предложения отдавна. Те са обосновани и ясно разчетени. Основното, което искаме, е властта да поеме общ ангажимент. Така властта има правителството, изпълнителната и законодателната. Защото правителствата в тези ротации за нас са малко несигурни. Очаква се част от протестиращите да се срещнат с премиера, така че дали исканията им ще бъдат чути, предстои да видим резултатите от срещата, ще съобщим в новините. И важна информация за шофьорите. Шествието започва след минути по основни софийски улици, така че карайте внимателно. Протестите отекнаха и в парламента. От ГЕРБ и ДПС посъветваха управляващите да чуят исканията на протестиращите. Мариана Турманова ще ни разкаже още. Добър ден! От Народното събрание депутатите заявиха готовност да съдействат, ако не бъде постигнат диалог между правителството и протестиращите земеделски производители. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов заяви, че разкритикува партньорите си в управлението, в това число и премиера, и министъра на земеделието, и министъра на икономиката, заради факта, че все още не е постигнат консенсус. Колкото до отношенията в управляващото мнозинство, Борисов беше категоричен, че няма по-реална коалиция и за първи път заяви, че, цитирам, на практика участват и ДПС. Като част от управляващото мнозинство, Борисов разкритикува действията на правителството. Учудвам се, че и премиера, и министъра продължават да не се срещат, да не го решават въпроси и той да ескалира. А иначе София е свикнала. Тя с месеци стоеше затворен Орлов мост. Не е толкова страшно, просто сегашните ни некоалиционни партньори не са свикнали с това. Всичко се решава с диалог. Всичко се решава в интерес на хората, в интерес на бранша, на секторите, на индустрията. Със сигурност има и доза истина в това, което казва и Денков. Въпросът е, че ние не гледаме на IT сектора или на който и да е друг сектор автомобилите, само техните. И това прави впечатление. Това ги дразни. Що? Пазарна икономика. Всеки има право да направи каквото желае, след като си е платил данъците. Точка. Борисов заяви, че и без коалиционно споразумение коалиция има. Ние по-реална коалиция няма как да бъдем.
На практика, да. Каквото ги подкрепяме, сме го показали, ясно сме го изразили. Друго ни уведомяват от правителството, че има диалог. Дори има уверението, че до обяд ще го решат. Нека да видим какво ще решат и след това ще коментираме отново. Принципно подкрепям правото на всеки да протестира. Такова напрежение, за което говорите, че може да бъде нагнетено политически, просто показва, че дори и хората вече знаят, че тези протести в голямата си част са инспирирани от с политически мотиви, макар и не толкова видимо. А критики за протестите на земеделците дойдоха и от опозицията. Изходът от тази ситуация е просто правителството да отстъпи и да защити интереса на българските производители. И най-важното нещо, което е да престане да прави разделителни линии и да чертае линии на омраза в българското общество. Според Възраждане, въпросът трябва да бъде гласуван отново в Народното събрание. В момента в залата депутатите разглеждат на второ четене промени в закона за противодействие на корупцията. Мариана Турманова с политически аспект на протестите в столицата. Благодаря ти, Мариана. Информация от последните минути. Мъж е убил съпругата и дъщеря си в пазарджишкото село Черногорово, след което се е самоубил. Информацията беше потвърдена от източници на Нова. Двойното убийство е станало с огнестрелно оръжие. Все още няма официална версия за мотива на престъплението. Мъжът е на около 70 години. Очаквайте още информация в следващите емисии новини. Друга криминална тема, която следим през последните дни. Полицаят, ранил фатално крадеца миналата нощ в София, е стрелял на около 100 метра и то след предупреждение и изстрели във въздуха. Това стана ясно от брифинг на прокуратурата и на столичната полиция. Още по случая сега от Стоян Нешев. Здравейте! Това, което разбрахме още, е, че полицаят е предупредил поне 4-5 пъти бягащите младежи с думите «Спри, полиция, ще стрелям». Това са разказали свидетели пред разследващите. Не е ясно все още как е попаднал куршума в тялото на починалото момче. От прокуратурата допуснаха, че това може да е станало при рикошет. Тепърва обаче с точност ще установяват това експертизите по делото. За сега все още няма повдигнати обвинения по случая. Най-вероятно това ще се случи в рамките на днешния ден, казаха още от Софийската градска прокуратура. А само преди минути ние разговаряхме с майката на починалото 18-годишно момче. Тя е разстроена от случилото се и каза, че иска да види осъден за смъртта на сина си. Най-вероятно, разстоянието, от което е стреляно по бягащите младежи, е 100 метра, допуснаха разследващите. Не е ясно обаче дали по починалото момче е стреляно в гръб. От прокуратурата посочиха, че полицаите са предупреждавали поне 4-5 пъти младежите, че ще стрелят. По данни на протокола за оглед на место происшествие, гилзите, където са намерени, на 100 метра от тях са намерени първите капки кръв, което предполага, че евентуално е 100 метра, но има възможност изстрела да не е попаднал директно в тялото на починалото момче. Той може да отрикошет в страничен предмет от асфалт. Шефът на СДВР пък увери, че полицаят, който е произвел фаталния изстрел, е безупречен служител и работи от години в системата. Полицейският служител, възпроизвел изстрела, е безупречен полицейски служител с 7 години стаж в системата на МВР. Лице на 33 години, многократно награждаван, включително и от министри в предходни правителства с парични награди. Относно лицата, които са задържани, двете лица във връзка с грабежа, искам да заявя, че това са наши стари познайници и в кратките действия, с които успяхме да работиме с тях, установихме, че те са извършители на множество грабежи. Във връзка с извършените от тях грабежи са използвали метална или гумена палка. Тепърва прокуратурата ще решава дали и какво обвинение да бъде повдигнато на полицая. В рамките на днешния ден и след изготвяне на заключението на назначените експертизи, наблюдаващият прокурор ще извърши преценка дали да бъде привлечен полицейския служител в качеството на обвиняем и за какво престъпление. Тъй като тук всеки един детайл е от изключително значение, тъй като всеки един детайл може да промени решението на наблюдаващия прокурор. Възможността е от неизбежно
превантивна отбрана, през превишаване пределите на неизбежна отбрана, през професионална непредпазливост до евентуален умисъл на убийство. А днес пред районния съд ще бъдат изправени двамата задържани за грабежа над двете момичета. И още съдебни теми заради болни адвокати отложиха старта на делото срещу Васил Михайлов, известен като прокурорския син от Перник. В съда бяха представени болнични листове, като за единия от адвокатите се спомена, че е с възпален архилес. Срещу Михайлов има повдигнати няколко обвинения за хулигански прояви, за телесни повреди и за закана за убийство срещу бившата му приятелка. А заради това, че двамата адвокати отсъстват за първи път по здравословни причини, съдът реши, че не може да направи извод за тенденциозно поведение. В памет на журналиста Милен Цветков се откри чешма. Тя е поставена близо до мястото, на което той загуби живота си през 2020 година. Тя беше открита от негови колеги, приятели. Благойте Целков е на място с още информация. Здравей, Методи. В Родопите казват, че благодарение на водата всяко нещо е живо. Затова и колегите и приятели на Милен решиха в негова памет да бъде построена чешма тук в близост до място, където той беше брутално убит 2020 година на връх Великден, когато на червен светофар беше върхлетян от млад другиран шофьор. Знаете, през юли той получи 9 години затвор за това, което извърши. Но болката от липсата на Милен остава в мнозина от нас, неговите колеги и почитатели. Затова и само за 48 часа се събра нужната сума за построяването на тази чешма. Чуйте. Чешмата в време ОНО е символ на добродетел, на доброта, на нещо, което завещаваш на поколенията, защото то дава вода. Водата е най-животворната субстанция. Не може да съществуваме без вода. Хората, които се отзоваха от цялата страна, няколко стотин човека, които буквално за 48 часа събраха необходимата сума, че и отгоре. И сега ще има, останаха, мисля, около 5000 лева, които ще дарим за децата на Милен Цветков. Специалисти от ВМА с поредна чернодробна трансплантация, 53 годишен мъж, на когото е извършена интервенция, вече диша самостоятелно, в задоволително състояние и е контактен. Донорът е мъж на 49 години. Това е седмата чернодробна трансплантация, извършена от екипите на Военно-медицинска академия тази година. Темите от света. Украинският президент Зеленски е в Съединените американски щати за общото събрание на ООН. Веднага след пристигането си в Нью-Йорк, президентът Зеленски се отправи към университетската болница, където посети украински военни, лекувани след ампутации. Очаква се днес Зеленски да направи първото си лично обращение към световните лидери на общото събрание след нахлуването на Русия в Украина през 2022 година. Предвидено е след Нью-Йорк украинският президент да пътува до Вашингтон, където ще се срещне с американския президент Джо Байден, както и с членове на Конгреса. В публикация в Телеграм Зеленски заяви, че планира още срещи с военни и бизнес представители. Американските военно-въздушни сили съобщиха, че са открили отломки от изтребителя F-35, който се разбива в неделя в щата Южна Каролина. При инцидента пилотът катапултира успешно. След катастрофата, военно-въздушната база в Чарлстон се обърна към жителите на Южна Каролина за помощ в търсенето на изчезналия F-35. Според компанията-производител, едно от основните предимства на изтребителя е, че той на практика е почти невидим за радарите. Доктори в Мексико Сити извършиха лабораторни изследвания на останките, за които се твърди, че са от нечовешки същества. За двата скелета беше обявено, че са открити в Перу и бяха представени миналата седмица в Конгреса на Мексико. Според директора на научно-изследователския институт към военноморските сили, изследванията са показали, че телата, цитирам, не са нарочно сглобени. Миналата седмица мексиканският журналист и уфолог показа две малки мумифицирани тела, за които се твърди, че са нечовешки същества. Твърденията му предизвикаха спорове между научната общност и перуанското правителство, което твърди, че останките са от предиспанския период. Още новини в емисията в 16. Сега следва спорт и време. Останете с Нова. В интернет новините са на Нова точка.